Официалната част от нашата среща искам да честитя днешния празник или по-точно да честитя на всеки един, който празнува, защото това е един от малкото празници в календара на нашата държава, които по-скоро са свързани с проливане на мастила, не на кръв. И по този повод моята презентация на тази среща, която се провежда по желание, по молба на господин Найден Зеленогорски, един словесен човек, надявам се, който активно празва днешния ден, е с цел среща с симпатизанти, среща с самишленици на движението България на гражданите. Представяме и господин Найден Зеленогорски, член на Националния съвет на движение България на гражданите, един голям приятел на нашия град. Да представи останалите гости. Заповядайте, господин Зеленогорски. Добър вечер на всички. Честит празник от мен. Наистина това е един уникален празник за България, денят на будителите, народните будители. Сигурен съм, че и сред тук присъстващите има много хора, които са хора на духа и смятат, че духът е изключително важен, защото в днешните тежки години да се говори за дух, за култура, за изкуство, за образование, очевидно не е на мода. Говори се за други неща. Ние мислим, че културата, образованието и духа са в основата на всяко развитие. Освен мен, тук ще започна от дамите. Са две дами, които са в ръководството на племенската организация на България на гражданите. Госпожа Ани Петкова е тук в центъра, госпожа Кралица Иванова. Областният координатор на партията България на гражданите е господин Стефан Милев. Той ще се грижи за създаването на структурите в Плевенска област. Председателя на организацията в Плевен е господин Христо Таслаков. В нашия екип има хора с опит, но и хора, които са нови за политиката, за политическите проекти. Всъщност ще започна от там, че искам да благодаря на всички, които проявяват интерес към проекта България на гражданите. Ние смятаме, че в нашия проект всеки е добре дошъл, и хора с политически опит, и хора, които имат интерес към проекта, искат да станат членове на партията или просто да останат членове на сдружението, защото и сдружението и партията ще продължат да съществуват. И хора на средна възраст, като нас, надявам се, все още сме на средна възраст. Всъщност, идеята на госпожа Крунева, на нейния екип и на нас, хората, които ѝ помагаме, е да създадем един нов десен проект в България, нова дясна партия отвъд прехода, която партия ще работи за това наистина България да бъде достойна и уважавана на скандала в Европейския съюз. Мисля, че с една значителна част от вас се познаваме. Знаете, че аз активно работех през последните 23 години за това да утвърдим демокрацията, свободата в България, да станем членове на Европейския съюз, да станем членове на НАТО. За наша голяма радост ние вече сме член на НАТО, член на Европейския съюз и то с решителното съдействие на госпожа Крунева като министър, защото истината е, че хванахме последния влак за Европейския съюз. Въпросът обаче е, че не успяваме в максимална степен да се възползваме от възможностите, които дава Европейския съюз. И точно поради тази причина ние смятаме, че България има нужда от един нов десен проект. Десен проект отвъд прехода, дългосрочен проект, културен проект, граждански проект. Не случайно наименованието на партията България на гражданите. Ние бихме искали
както казва госпожа Кунева, да върнем България наистина на гражданите, а не на партийните картели, които и в момента се оказва, че ГЕРБ и БСП са двете лица на една монета. Ето, последното гласуване за членове на Конституционния съд доказа, че ДПС, БСП и ГЕРБ се бяха договорили, избраха си хората, които смятат, че трябва да влязат в Конституционния съд, една прекрасна съдийка, госпожа Екатерина Михайлова, които бяха другите кандидати за членове на Конституционния съд, не получиха подкрепа. Очевидно е, че и съдийката, и госпожа Михайлова имат достатъчно качество, за да бъде част от Конституционния съд. Затова ние казваме, че трябва да се работи, за да може да се върне гражданското начало в управлението и на държавата, и на градовете, и на населените места, с по-широко участие на гражданите. Тук има и други кметове. Сме наясно, че така наречената финансова децентрализация, идеята властта да бъде свалена максимално до хората, за да се вземат решения на място, а не да се вземат решения в централната власт. Тази идея беше блокирана и на практика финансовата и функционалната децентрализация беше спряна. Но всъщност не това са най-главните проблеми на България. Най-главните проблеми на България са, че продължаваме да бъдем най-бедната страна в Европейския съюз, че продължаваме да не разбираме, че не е нужно само да строим пътища и магистрали, а че хората трябва да имат нормални доходи, за да живеят нормално и достойно. Продължаваме да не разбираме, че трябва да се направи всичко възможно, за да се подкрепи бизнеса, защото без бизнес няма как държавата да върви напред. Предприятие има нови 300 000 безработни. Очевидно това се сблъсква с тезата на Симеон Дянков и на правителството. Ние сме стабилни. Моят приятел Христо Теслаков казва, ние в България сме стабилни като топка за голф в дупката. Тоест стабилни сме вътре в дупката, нищо не може да ни помръдне по никакъв начин, но никога няма да излезем от дупката. Тоест стабилни сме в рамките на своята мизерия, за съжаление, с най-ниски доходи, пенсионерите, майка ми получава 160 лева пенсия, има тук пенсионери, вашите майки, вашите бащи, а ние не смятаме, че това е нормално. Не смятаме, че е нормално да повтаряме само финансова дисциплина, да тероризираме фирмите, защото вече не става въпрос за контрол, а става въпрос за ежедневен терор върху фирмите и когато държавата не може да се изпълни приходната част, фирмите трябва да бъдат максимално тероризирани, да се вземе от тях каквото може, за да напълним бюджета и вместо да гоним дивото, както се случва в момента, т.е. да търсим 5-600 милиона, за да увеличим пенсиите на хората и то случайно преди изборите, можеше правителството 3 години и половина да работи целенасочено за това бизнеса да бъде вдигнат на крака, защото има ли бизнес, има нови работни места, има заетост, плащат се данъци, плащат се осигуровки, а от осигуровките идват парите за пенсиите и всичко се завърта. Има ли пенсии, има ли по-високи доходи, пък се увеличава потреблението, което означава, че се увеличава и производството и отново бизнеса се завърта. За съжаление обаче, политиката на правителството е насочена в друга посока. Да, инфраструктура, много добре, но за съжаление само в Южна България. Строят се няколко магистрали в Южна България, а магистрала Хемус в Северна не се довършва. И поради тази причина се забелязва и наистина много по-влошен жизнен стандарт и развитие на Северо-западен район, на Северен централен район в сравнение с столицата, района около столицата и част от южните райони. Когато идва инвеститор, български, чуждестранен, знаете, че аз 12 години имах честа да бъда кмет на Плевен, знам какво искат те.
Хората искат инфраструктура, да има пътища, да има ток, да има газ, да има вода, да има добри комуникации, да има наблизо летище или пристанище. А очевидно, ако не развиваш инфраструктурата в северо-западна България, в северен централен район, няма как да разчиташ, че бизнесът ще погледне с добри очи в тази посока и ще търси възможност за инвестиране в проекти и създаване на нови работни места. Това са нещата. Ние казваме, ние искаме да постигнем икономически растеж и то не 1-2%. С 1-2% годишно икономически растеж в България не може да излезе от тежката криза. Ние трябва да постигнем растеж от порядъка на 4-5%, устойчив растеж за години напред. И когато ние казваме, искаме да сме като Полша, те ни казват, но ние не можем да бъдем като Полша. Защо да не можем да бъдем като Полша? Ако има едно умно управление, ако има едни трудолюбиви хора, каквито безспорно има в България, защо ние да не направим същото, което направи Полша? Въпреки финансова криза, въпреки проблеми в европейската икономика, Полша си върви напред, нещата вървят добре, те също бяха част от източния лагер, те също бяха част от бившия Варшавски договор и съвета за икономическа взаимопомощ, но там нещата се развиват по по-друг начин. Така че пътища има и възможности има, но трябва да ги има верните решения и трябва веднъж за винаги да се разбере, че доходите на хората трябва да бъдат поставени на едно много по-достойно ниво, колкото са в момента. Бизнесът не трябва да бъде тормозен, бизнесът трябва да бъде оставен да си върши работата. И ако бизнесът си плаща данъците, не трябва да искаме нищо повече от него. Ежедневни проверки, ежечасови проверки, актове, всякакви измислени неща, всеки ден се сменят законите, стигнахме до там, че и на кафе-машините ще слагаме касови апарати. Но това са просто абсурдни неща. Ние ако си мислим с кафе-машините да напълним българския бюджет и да решим проблема с доходите на пенсионерите, просто няма да стане. Единственият начин е да има работа. Очевидно, за съжаление, в момента ситуацията в България е такава, че се твърди, че имаме официална безработица 11-12%, а истината е, че тя е над 20%. Ние бяхме в Видин, Враца, Монтана. Официалната безработица в Видин е 24%, което означава, че реалната е около 45-50%. Как да станат нещата? Как да се случат? В същото време се строи мост. Окей, браво. Строим мост. Строим мост, но не сме направили път до моста. Това е смислено упражнение. За какво го прави този мост? Вхвърляме стотици милиони евро, нали, за да има трафик и да се възроди района. Само, че преди 2 години 200 милиона евро от Европейския съюз, които са за пътя от София до Видин, Е79, биват пренасочени за магистрала Тракия. Ами нали правим мост, как ще има мост, а няма да има път? Кой ще го използва тогава този мост? Няма да има трафик, няма смисъл. За съжаление, обаче се правят такива упражнения, които са безмислени. Аз самия пътувах от Бургас до София по новата магистрала. Да, добре направена, окей, добре, нали. Но пропуснали да направят туалетни бензиностанции. На 150 км няма нито една туалетна, нито една бензиностанция. Добре, ние българите го знаем, ще се заредим в Бургас. Ами чужденците откъде да знаят? По средата на пътя им свърши, трябва да има концепция, трябва да има стратегия, да се работи целенасочено в много посоки. Не може да казваш на края на мандата си, това, което направихме за Южна България, в този мандат ще го направим следващия за Северна България. Но извинявайте, до сега в Северна България да са ли живели хора, нямаме ли проблем, нямаме ли проблем с бизнеса, защо не строим едновременно и Хемус и Тракия и другите там околовръстни пътища, които те наричат магистрали. Просто сбъркана е цялата философия.
И цялата философия може да бъде подредена, ако има повече гражданско участие, ако има повече експертност, ако се чуват повече мненията на хората, не да си мислиме, че сме велики, че всичко знаем, всичко можем и само не разбираме от тази работа. В тази държава само Симеон Дянков разбира от икономика и финанси. Всички останали сме неграмотни. Ама извинявайте, аз искам държавата, правителството да заели какво се, заели какво се. Но майка ми изобщо не се интересува от вашите критерии. Тя взема 160 лева пенсия и плаща за лекарства 100. И как да живее, ако аз и сестра ми ни помагаме? Така че това е за съжаление ситуацията. И когато ние казваме, искаме да правим нов десен проект, когато ние казваме, искаме да върнем България на гражданите, защото очевидно в момента тя не е, тогава започва огън и жупел. Госпожа Кунева е такава. Що се била сменила името. Намират се някакви клакьони, които влизат във всички телевизии от всякакви партии. Ама вижте какво. Оставете хората да се състезават по един нормален, демократичен начин. Може 23 години след 89-та да говорим в България дали ще има честни, открити и свободни избори. Да не ви припомня какво се случи в Плевен. В Плевен регистрираха партия с моето име, която се яви срещу мен на изборите. И аз подадох жалба в съда и в ЦИК, те казаха, няма проблем. Но как да няма проблем, като аз съм единственият човек с тази фамилия в цяла България? И как ще направите партия с моето име и тя ще участва срещу мен на изборите? Прочухме се в цяла Европа с своите закононарушения. Но това не е единственият случай. По наша обща оценка, госпожа Меглена Кунева бяха откраднати между 5 и 7% от действителния резултат с подмяна, с фалшификации, с купувания и така нататък. Тоест, след 20 години да говорим за честни избори, за откритост, просто е абсурдно. Какво сме правили тогава 20 години? Ето тук има деца по на 18, 19, 20 години, когато ние почнахме да правим демокрация в България. Тоест има нещо сбъркано и ние се надяваме, че с този проект ще дадем възможност в България наистина да се нормализира ситуацията. Единственото, което искаме е едно нормално управление и едно нормализиране на ситуацията. И по отношение на гражданите, и по отношение на бизнеса, и да направим така, че наистина да се възползваме от плодовете на Европейския съюз в максимална цялост. Да правим само смислени проекти, които ще помогнат на хората, на бизнеса и които ще развиват цялата територия. Ще завърша с това, че вече 6 години сме членове на Европейския съюз. Парите, които са отпуснати за България като безвъзмездни от Европейския съюз, са 13 милиарда евро. Друг е въпросът колко пари от тези 13 милиарда евро ще бъдат усвоени. Но факт е, че въпреки това, че се инвестира, че се изграждат нови проекти, проблемите в България се задълбочават, а не се решават. Половината от всичко, което се произвежда в България, така наречения брутен вътрешен продукт, се произвежда в югозападния район с център София. Половината. А всички останали 5 района произвеждат останалата половина. 65% от всички чуждестранни инвестиции в последните 10 години са в София. А в северозападния район Видин, Враца, Монтана, вече и Плевен и Ловеч са добавени към северозападния район, инвестициите са 2,3%. Това означава, че няма ясна стратегия на управляващите да се направи така, че трябва да се развива цялата територия. Не може да развиваш само София, Пловдив, Бургас и още 3-4 големи града. Трябва да развиваш цялата територия и тогава няма да има миграция в рамките на страната и напускане на държавата. За последните 10 години Видин, Враца и Монтана са загубили 200 000 жители. Почти 25% от населението. Ако идните 10-15 години не се направи нещо решително, а ние тук сме точно на граница и ситуацията
нашия район е до известна степен приблизително същата като Видин, Враца, Монтана. Ако не се направи нещо решително през следващите 10-15 години, просто истината е, че България ще се обезлюди, ще има огромни обезлюдени територии, ще се концентрира една голяма част от населението в София и между Бургас и Варна, и останалата част от вътрешността на България просто ще живее така около Плевен, около Русе, около Търново, около Пловдив, Хасково, Стара Загора, и леко по леко селата ни се отиват, леко по леко малките градчета се отиват. Очевидно е, че нещо е въртано и то трябва да бъде поправено. Ние ще се опитаме да дадем решението и за това решихме да станем част от това проект. Искам да кажа, че ние не правиме ново НДСВ, ново СДС или ново ДСБ. Ние правим нов проект, в който всеки е добре дошъл. И хора с опит, и млади хора, и хора без опит. В ръководството на партията има само 7 човека, които са били в политиката. Останалите 18 човека са абсолютно нови. Много млади хора, хора на средна възраст, образовани хора, които тепърва тръгват напред. Така че се опитваме да направим един добър отбор. Радвам се, че толкова много хора в Червен бряг проявяват интерес към проекта. Сред вас тук има вече хора, които са регистрирани като членове на партията, има хора, които са си подали документите, има и такива, които не искат да стават членове на партията, искат да станат членове на сдружението. Има и хора, които просто се интересуват от проекта. Всички са добре дошли. Който не иска да става партиен член, просто нека да се остане в сдружението. Който иска да стане партиен член, попълва съответните молби и декларации. Тук сме, за да се срещнем, да си поговорим и да ви кажа, че планираме, надявам се до нова година, госпожа Кунева да посети Червен бряг и да дадем така решителен старт и тласък на проекта в Червен бряг. Бяхме и в Кнежа преди 2 часа. През следващите около месец ще обиколим всички общини в Плевенска област. Що се отнася до проекта, вече имаме утвърдени структури в около 120 от 260 български общини и смятаме до нова година да се справим навсякъде, защото не че структурата е най-важното нещо, но когато дойдат избори, знаете, всяка секция трябва да имаме застъпници, хора, които са наясно защо са там, какво трябва да направят. Единствената им цел трябва да бъде да се опитаме изборите да бъдат достатъчно честни и открити, защото, за съжаление, ако не си отваряш очите, има хора, които правят манипулации. Ние в Плевен, в село Бохот, една камера в училище, която не е била изключена, записа как членове на секционната избирателна комисия от ГЕРБ подменяха бюлетини. Отивате вие с бюлетина за кмет на Плевен, кмет на селото и президент, 3 бюлетини, те ви подпечатват едната и казват пуснете. Докато вие я пускате, те сменят другите. Проверяват за кого сте гласували. Ако не сте гласували правилно, вадат отдолу други бюлетини, сменят. И това го снима камерата. И ние обжалваме в съда и казваме, вижте камерите, гледат камерите, да, добре. Законни ли са изборите? Законни са. Защо са законни? Това е положението. Това е решението на съда. Изборите са законни. При положение, че има филмче, което показва как ви подменят бюлетините. Но, за съжаление, това е положението, дами и господа. И затова тези от нас, които ще участват активно в проекта, които ще бъдат застъпници, защото ние сме нова партия, няма да имаме право на членове на секционни избирателни комисии, трябва да са добре подготвени, да познават закона, да си отварят очите, защото ще направим структура, госпожа Кунева е много популярна, ще напишем програма, сега работим по програмата и тези срещи ще помогнат и на мен и на моите колеги да чуем ваши идеи и предложения, които да бъдат вложени в програмата. Ще отидем така, че да има, както казах, и опитни хора, и нови хора, и млади хора,
и мъже, и жени, защото някакси в политиката жените все по-рядко биват включвани, а ние смятаме, че те имат страхотен потенциал и самата госпожа Кунева е достатъчно доказателство за това. Така че от тук насетне ни чака много работа. Не смятам, че трябва да ревнуват другите десни партии, защото всъщност всеки ще се бори в едни честни избори да получи максимум. Там насетне има решение на националното ръководство, че ние няма да влизаме в коалиции преди изборите, ще се явим сами на изборите и че няма да бъдем нито патерица на ГЕРБ, както се говори, т.е. няма да правим коалиция с ГЕРБ след изборите, нито с БСП, нито с ДПС. Що се отнася до други субекти, нека да видим кой ще влезе в парламента и тогава ще решим в коя посока да тръгнем. Ние си поставяме за цел да постигнем първо място. Много хора казват, това е невъзможно. Ние пък смятаме, че е възможно, имаме силата, имаме потенциал, имаме експертността, имаме пълни зали, ето това е една неформална среща и сме се събрали тук доста хора в Червен бряг. Ако дойде госпожа ме гледа хубаво, убеден съм, че ще бъдат няколко пъти по толкова. Имаме пълни зали, има интерес, има потенциал, има много млади хора, които проявяват интерес. Ние сме уверени, че можем да се справим и да постигнем най-добър резултат. Другото е да излъжем хората. Да кажем, ние сме дясна партия, няма да има връщане назад. Така че поставили сме си високата цел, борим се и продължаваме напред. Какво ще се случи в Червен бряг евентуално? В Червен бряг, живот и здраве, когато дойде госпожа Кунева и направим срещата, ще бъде обявено едно временно ръководство, което наистина е временно. То ще функционира само докато се разшири максимално структурата и партията, и сдружението. И когато се разшири максимално и имаме достатъчен брой членове, тогава вече ще се направи избора на ръководството според устава, което ще продължи да функционира. В Плевен ръководството също е временно. Мислиме, че така е по-разумно, защото иначе можем да се капсулираме, събират се 20-30 човека, избират се еди кой си и гледат да няма нови членове, да не би да свалят ръководството. Ние искаме да направим 200-300 човека, да се съберат в една голяма зала и да се изберат хората, които ще им бъдат водачи. И смятаме, че това е логично и нормално. Правим го и поради това, че най-добрите да се справят и да не лежат на стари лавки. Това е от мен като начало. Заповядайте за вашите въпроси и изказвания. Аз и моите колеги ще се опитаме, доколкото е възможно, да ви отговарям. Благодаря. Думата за въпроси И изказвания и предложения. Да. Аз не желая да живея в такава държава. И за това участвам в този проект. Предполагам, че повечето от вас мислят, чувстват абсолютно същото. Магистралите са, може би, най-чудесният начин да представиш една държава и да я подредиш, но това е пътят, който да изкараш децата си извън държавата. И аз желая моите деца да се обучават където и да било в Европа и света, но да се върнат и да работят тук. Не желая да пътувам по пътища, в които къщите не светят. И без да бъда толкова груба, още едно съвсем малко нещо. От 3 години аз се срамувам. Срамувам се от това, че мога да чета, срамувам се, че мога да пиша, срамувам се, че мога да говоря. Срамувам се, че обичам хората. Аз не желая да се срамувам. Нито от държавата си, нито от управлението в нея. И обичам да изпълнявам решения и препоръки на хора, които са умни и които знаят какво правят с живота си и които знаят какво правят с живота на гражданите, които управляват.
Затова съм в това движение. Може ли микрофона? Има ли възможност да размерим? Той не е движен за председател. Или пък вместо там всичко. Аз се слушах стъпителното слово добре на господин Зеленогорски. Така ще започна от там, което той каза, нали, в края, че преди 21 години ние направихме така, че ние, които бяхме на 40 години, мислихме, че ще засеме прехода и за това децата вече да могат да живеят нормално, както сте вие, че тогава бяхте млади, сега вече станахте на нашите години, както се казва. И как се промениха нещата и в края на кращата се озовахме, че сме излъгани. Нали, всички го оценяваме. И всичко това, което го казвате, ние всички го знаем тук. Вие преди малко казахте. Хората не са никак глупави. Умни са, но създавайки тая поляризация, която непрекъснато съществува и както се казва, защото аз не виждам, не мога да кажа, че тук има хора, които са излъгали, които са корумпирани, примерно и така нататък, но, нали, това искаме да направим. Тези хора, като създадат това движение, като се развият, защото нас това ще ни интересува. Всички тук, които сме се събрали, защото, както казваме, ще има определени хора, които ще движат неща. Мисля, че не трябваше така, но вече вие ще не говорите, мисля, че не трябваше така категорично да казваме фирни точки с всички, за да може един ден вече хората да разчитат, че ще станат хора, които ще движат нещата напред. Благодаря. Да се опитаме да направим така, че да не излъжем хората и да се опитаме да направим така, че всъщност това, което винаги си говорим в ръководството е, те даже ни обвиняват, че са ни създали ГЕРБ. Създали са ни ГЕРБ, за да си имат партньор за следващото управление. Другите пък казват, създали са ги БСП, за да си имат партньор в управлението. И третите казват, създали са ги финансовите олигарси. Аз не знам какви олигарси са ни създали, но знам, че всеки ден си хвалим пари от джобовете, за да държим проекта жив, да обикаляме и една стотинка от никъде не идва. Защото... Отговорът е не. Има един стратегически въпрос. Ние искаме да подменим до сега съществуващи политически елит на страната, който в продължение на 20 години доведе до много неприятности. Той трябва да бъде подменен. Когато разбереш тази основна цел и когато и осъзнаеш, отговора на въпроса с коалицията е лесен. Не можеш да искаш да подменеш елит, не можеш да искаш да подменеш начина на управление на държавата и да се съобразяваш със същия този стар съществуващ елит. Не е драма, ако не управляваме. Ще чакам, докато дойде времето. Разбирате? Иначе, с кой да управляваме? С министър Цветанов? Как да стане? Найден Зеленогорския се прибегърне с Цецка Цачева. Не, аз съм жив да го видя. Нашите цели, намерения и стремежи, хората, които се опитваме да събираме, са коренно различни, противоположни. БСП е лява партия, ние идеологически изпреки. Някой ги назначава. Кой ги назначава и как ги спуска тези хора и откъде знаете, че тия трябва да бъдат ръководители на тази организация. Временно и това. Според мен това не е правилно. Защото знаем, че в България всичко временно е постоянно. Защото съм сигурен, че тия дето ги спуснете вие и които сте ги познали. И затова винаги съм се стремял да се уча от неговата работа, въпреки че няма да успея да го достигна, но все пак нещо съм поручил. Ти си ме надбирал, как? Много мандати, не може да имам работата. Много истини чух от него сега. Всичко, което споделиха тук хората, е една истина, за съжаление, за далечето на държавата. И аз се надявам за бъдеще, с усилията на всички и на още много хора, да стане едно подобрение, защото ние
селските кметове най-много усещаме проблемите на държавата. Така че пожелавам успех на партията, на Сдружението, за да може да стане и нашия живот полег и на родителите, и най-вече на децата ни. Благодаря. Благодаря ви, Петю. И така, съвсем по-празнично, според мен, премина и срещата ни. Искам да благодаря на господин Зеленогорски и на гостите ни от Плевен за образователната беседа. Беше доста интересно всичко, което казаха. Благодаря на всички, които присъстваха, както разбраха и нашите гости, членовете. И още колегите и тежка. Да, идеално. Господин Зеленогорски, добре дошъл в Червен бряг на тази среща, която е първа, но в никой случай няма да бъде последна. Какви са вашите впечатления? Каква беше реакцията на червенобреждани към новия проект Движението и партията България на гражданите? Благодаря ви за поздравленията и аз се надявам, че все по-често ще се виждаме. Идвал съм много пъти. За мен беше много позитивна залата. Залата беше, както видяхте, пълна. Имаше и хора с опит, и млади хора. Всъщност ние се опитваме да направим точно това. Един отбор от хора с опит, ентусиазирани хора, млади хора, предприемчиви хора, които искат промяната. Аз лично съм много удовлетворен от тази среща. Имаше хубави въпроси, обсъждахме важни неща за България. Сигурен съм, че скоро ще обсъждаме и важни неща и за Червен бряг, и за областта, и за района, в който живеем. За съжаление, ситуацията в момента в северо-западен, северен централен район не е толкова добра, колкото бихме искали да бъде. И ние ще се опитаме да дадем най-верните решения, за да излезем от тази криза. В своето изложение на мен лично ми направи впечатление идеята за отделен министър и отделно министерство, може би посветено на проблемите на северо-западен или централен западен район, или двата едновременно. Бихте ли пояснили това като идея? То е авангардно поне за мен. Това беше нашето предложение, когато минахме през Видин, Враца и Монтана и видяхме колко тежко, за съжаление, положението там. Ние решихме да приложим опит, който се прилага в Италия, Испания и Гърция. Там има райони, които имат специален министър. Идеята е да има специално министерство с ясен фокус върху всички проблеми на северо-запада и северен централен район и да се работи категорично, последователно и постъпателно за решаването на тези проблеми. Иначе от София нещата изглеждат по различен начин. Също в течение на срещата вие потвърдихте това, което беше вече повдигнато в публичното пространство, че новият политически субект, който вие представлявате, категорично няма да се коалира с БСП, с управляващите ГЕРБ и с ДПС. От това аз разбирам, че вратата е отворена към десните партии или към дясно мислещите хора. Правилно ли съм разбрал? Да, ние смятаме, че няма как да казваме, искаме да правим нов десен проект и в същото време да ни подозират, че бихме направили коалиция с БСП. Няма как да казваме, нещата в България не вървят и да ни подозират, че ще бъдем патерица на ГЕРБ. Ние казваме ясно, ние сме нов проект, ние искаме промяна, ние сме отворени към всички субекти в дясно център, които биха проявили интерес за сътрудничество. Надявам се част от тях да се справят и да станат част от българския парламент. А иначе нашата цел е да се борим за първо място и ще направим всичко възможно да се справим. След като вие самия сте потърпевш от, да ги наречем, изборни проблеми, вярвате ли в честността на бъдещите избори? Това е най-големия въпрос. Когато стартирахме промените в България, аз бях студент. И преди 23 години се борихме за това да има честни избори, да има избори и да има повече от една партия. Постигнахме го, но за съжаление след 23 години започва да се задава отново въпроса, може ли изборите в България да бъдат честни. За съжаление изборите в Плевен доказаха, че може да се спечели и по нечестен начин. Така се случи на много места в България. И ние ще направим всичко възможно с нашите застъпници, с нашата структура, с международни наблюдатели, с натиск върху правителството и управляващото мнозинство за промяна в избирателния кодекс, тъй като Организацията за сътрудничество към Съвета на Европа е отбелязала 38 неща, които трябва да се променят и да бъдат решени, за да има ясен, честен изборен процес в България.
Тоест, оказва се, че след 23 години ние отново сме в началото. Аз не мога да приема това. Този въпрос не може да остава нерешен. България трябва да има честни избори и да печели най-добрия. И на финала, понеже се чуват и такива думи, нали, за политическо номадство и така нататък, изчерпи ли синята идея, към която вие принадлежахте, дори бяхте една от емблемите, своето предназначение и бъдещето на този проект, за който работите сега ли е според вас? Вижте, много ми е мъчно за това, което се случи в дясното. Аз работих за Синята коалиция и смятах, че това е един успешен проект, който трябва да бъде доразвиван, да бъде разширен и да се справи добре на следващите парламентарни избори. За съжаление обаче, различни кръгове прокараха идеята, че десницата трябва да бъде разделена. Аз смятам, че разделянето на старата десница на изборите означава да се постави под огромен риск съществуването и изобщо. Смятам, че е възможно, да кажем, 100-120 хиляди от едната страна и 120 хиляди от другата страна гласоподаватели да дадат гласа си, да не се прескочи бариерата и тези гласове на практика да бъдат изхвърлени на политическото бунище. Дали старата десница се изчерпа или не, ще покаже бъдещето, но за съжаление в почти цяла източна Европа партиите на прехода бавно и полека отидоха и на тяхно място дойдоха нови проекти. Аз смятам, че това, което правим, е нова десница отвъд прехода. Ние решихме проблемите, свързани с това да има демокрация, като поставям под въпрос честните избори. Станахме член на НАТО, станахме член на Европейския съюз, но остана нерешен големия въпрос. Въпросът, че в България няма достатъчно висок жизнен стандарт. Ние сме най-бедната страна, бизнесът не се развива, т.е. проблемите с просперитета на България остават. Очевидно е, че тези въпроси ще стоят пред новия десен проект, с който се захванахме. Аз си мисля, че по-честно е, ако 23 години си се занимавал с нещо, да се опиташ да продължиш да работиш в тази посока и да дадеш своят потенциал и своята енергия, отколкото да се откажеш, каквито бяха предварителните ми намерения и да останеш страни от процесите. Но пожелавам успехи на старите десни партии, дано се справят, дано се съберат отново. Лично аз обаче се съмнявам, че това е възможно. И съвсем за финал, понеже много политици, партии, политически субекти се изкушават да играят с тази тема просперитета на българина, на експертния потенциал, на опита ли разчитате вие в вашето движение, във вашата партия? Защото всеки предлага някаква рецепта. Какво е нещото, което вие притежавате в повече от другите? Притежаваме Меглена Кунева. Меглена Кунева е едно доказателство за това как можеш да тръгнеш, да се бориш и да станеш еврокомисар на годината и европеец на годината. Това означава, че тя може да го постигне с екип от хора, добър екип от експерти, които знаят как се постигат високи цели. Твърдя, че всички ние правим точно това. Опитваме се да съберем силен експертен потенциал, с ясна политическа воля, хора, които няма да се огънат по никакъв начин и които ще гонят високите цели, които са пред нас. Значи ние казваме, ние сме дългосрочен проект. За нас участието във властта не е на всяка цена и честно казано, ние можехме да си влезем с 20, 30, 40 депутата в парламента, което очевидно може да се случи без кой знае какво напрежение, да видим как се развиват нещата и да се лепнем за БСП или за ГЕРБ и да станем част от властта. Не, това е нашата цел. Нашата цел е да променим България. За да го постигнем, трябва да постигнем максимално висок резултат. Трябва да се откажеме от лесните пътища, защото лесните пътища не водят до никъде, за съжаление. Благодаря за това интервю. И аз благодаря.